колата. Или е минала. Ето това, тук е вървял задното колело. През това време колата е вързана на лебедка. Ето го надолу. Това е същия бор, 20-25 метра висок. Урвата надолу. Много голям. Сурвата тук е пред. Ето гимнаците. Преживяването е наистина с много голяма доза адреналин. Някой се смее горе. Да видим кой. Ето кой. Човекът Рамбо. Човекът Маугли. И продължаваме. Дай пак. Да ви как ще следваше въпроса. Сега нещо го слесало. Васко, къде отиваш? Ела тук на тази кола. Там по нея пътека. Моля те, моето момче. Полекичка, без да бързаш. Не така! Не си играй! Що? Защото ще се скарам без да искам за моето момче. Сега цяни, вие вървете напред още, защото колата не е откачена. Васко, хвани се за лилесата. Или дай ми ръка. Дай ръка ми. Айде, бягай сега там. Още веднъж да покаже. Предстои изкарването на втората кола.